Pronto, cola. Надеялся, через 15 минут еще торгнем. Куда та зефирная? О, не-не. Со скоростью там? Не, ти ако искаш иди, аз съм изтеглил един филм за себе. Не, не. Като съм изтеглил такси, четирите серии да ги гледаме. Сега ще гледаме всеки ден по една и се отели неделя да отидем на кино. Вари такси, аз трябва тя. Сега съм без път не съм къде. Направи са лапти, отивай долу да се видите, ако искаш. Ей! Таксисти, ако... Бенки е. Да. Какво направо? Точно му скрил там. Девет пратки не мога ги намеря. Е, нали ги намерил? Не ме ради, ама точно казва, аз съм сигурен никъде, не? Такива неща. Какво е? Ай бе! Вие сега намерихте ли тия 60 лева, ли? Да, 50 лева бяха оборотни и 18 лева една бележка. Пък аз не бях изборила сутинките правилно. Всичко гледа до сутинка, за 2 сутинки повече. Ми пиша той като, че вие гоните се. Защото, реално 10 лева идваха да бъдат по-малко, пък аз не съм изборила сутинки. Петя, века и такси. По-бързо. Че ще се предаде след моя мъж. Кой ти покрова? Не сега ще виж. Ще бъда ебата. Не, ще имам си ебата, ако се такова. Аз се пазя да не съм ебата, но а вече ще да бъда ебата. Да го собира. Ми какво направих? Дошли, че съм на работа. Натирай го да ходи 2 часа с децата на танци. Горки е младко. Ото в първо смята сме. Но той вика за 2 часа и половина. Викам как 2 часа и половина? Викам бе от 5 и половина до 7 и половина са 2 часа. Само 2 часа трябва. Че не може да играе, то няма абдица. Той си намерил някаква игра с някакви пушки. Какво намерил? С някакви пушки стреля там. Като му свършат апдейтите и животите. А, то и аз имам така резервна игра. Знаеш как се опосебва с тази игра? А, и един онлайн белот играе. Ма там нищо като да изпечели. После не го пуска да играе един-два дена. Уха! Два дена? Да. Ма онлайн с други... Да, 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 да. Виж го, имам като не. Това ще ли вземе там и подаде ме това момче? Телефон ли? Там се го оставя като цел. Да. А прошето или телефон? Телефон. Това е дълбата ми е по колето. Защо не ми се заглежда? Така ми се продължава по път. Леко си чупиш глата, ма. Така си искам ви да тъча, чача, джак, гълз на плава и тогава. Аха, върви и купи се да се. И пам се аз качу не знам, като ми се отидем. Ай бе! Ще пушам да. Ай. 4 минути.
Какво, ти обадил се? Да. Браво, бързак, тая бъркуша пи за 4 минути. Няде, Стефане! Е, сега. Ти ще глътнеш. Гледах един клип, една наш колко била и опукала, скера ли беше. Стефко, само дига бутилката и отваря това гръло и го... И се пасушка, да. Тя изобщо не прегръща. Гледай ли ти тая? Не. Тя са е давали много пъти. Аз не съм го виждала това. Аз съм го гледал. Тя само се отваря гърлото без да прегръща. Да, и то се налива. И то се налива като... Ма как е възможно това нещо, бе? Ми е възможно, но... Аз стига, бе. Но ти знаеш колко бира имаше, бе? Не знам. После повръщане. Хайде, пушим! Ай! Да пушим и да върши А, не! Няма ли си и сега идвам! Идвам. Идваме, бе. Кажи му да изчака 2 минути. Да се пусне там на изчакване, ако иска. Стивко, това са лоши думи. Не, не го лоши, бе. Пичо ми, дело ще майка мова. Ето, ама, как така го извика, като и такси 4 минути и реши, че ще ми теш. Аз не мога да се обясня. Виж това номер. Моето сало.